След като е готова за главната страница, без значение кой вариант сте избрали, по кой вариант сте работили, как изглежда тя, вече сме готови да пристъпим към същинската работа. На втората страница от така вече подготвения албум слагате курсора малко под заглавната, под титула или хедера, след което да си дадем сметка какво ще има в този албум. Ще има текст, ще има и снимки. Сега, можем да сложим текста, който сме избрали, и върху него да поставим снимките, като ги аранжираме с помощта на функциите, които имаме за работа с картини. Можем и по най-елементарния начин да работим, който ще бъде доста по-удобен, и аз сега ще ви го покажа. Ще вмъкнем една таблица и в таблицата ще слагаме от едната страна текст, в другата страна изображението, така няма да имаме проблеми с това как точно картината се вмества в самия текст. Верно, много елементарно, но пък и много бързо ще стане. И така в Insert, Table, даже може да се ползва готовите направени шаблончета максимално, и виждам вече подготвена е табличката, тя седи и чака какво ще прави с нея. В тази табличка вече ще вмъкваме, както вече разбрахте, текста и картините. И на първия ред, в ляво, решавам, че ще вмъкна текст. Откъде ще взема? Ще го взема от листчето с информацията, което е подготвено предварително. Сега, понеже тук съвсем набързо и съвсем мързеливо аз премахнах поне външно връзките, сега очаквам те да се появят отново, но ще се преборим и с връзките, които са останали. Копирам част от текста, разбира се, не цели, и виждам, че не съм се излъгала в своите очаквания, връзките наистина са тук. Ще ми се наложи сега да ги примахна. Примахването става по начина, по който ви го показах. И така, първата част от текста вече е вмъкната. Искам да сложа някаква илюстрация, която да бъде, например, в дясната част на текста. Отново Insert, но вече Picture. И тук в Insert Picture отваря се последното, което съм разглеждала, отварят се папките, но аз сега ще я избера. Значи в тази част, която е в предварителното въведението всъщност, искам да сложа нещо, което е типично за Стара Загора, което няма ще ми даде възможност да покажа града такъв, какъвто го избра. Сега няма да търся по папките, които съм направила за всеки един от вас, участвал със свои снимки, а както вече ви казах, аз имам папка избрани, от тази папка избрани аз ще отворя, за да погледна, за да видя какво бих могла тук да ползвам. Какво бих могла да ползвам? Разбира се, мога да ползвам нещо, което е типично за града ни, което веднага ще ни насочи за какво става дума. Лошото е, че се показва веднага снимката в нейната височина и ширина, такава каквато тя е в този файл, в който е съхранена там. Ще се наложи да обработя, т.е. да посвия маничко тази снимка, за да може тя да се побере в това пространство, което разполагаме в табличката. И така, готово. Сега, продължавайки, ако тук сложим отново текст, а тук отново картина, ще стане прекалено еднообразно, ще се нареди една колонка текст, една колонка картини, което не е много желателно. Затова ви предлагам на следващия ред да се сменят местата, картината да дойде в ляво, а пък текста да дойде в дясно. И така, нека да започнем първо с текста. Тук в този ред, следващата част от текста, разбира се, това, което ви показваме, съвсем елементарно, без много да се зачитам в текста, без да го съобразявам с снимките, които слагам. По-добрия вариант е, ако това, което правим, това, което всъщност използваме в текста,
предварително да сме го прочели, да сме погледнали коя снимка тук най-добре ще ни свърши работа. Вижте, че отново при мене в резултат на бързата работа имам сега допълнителни корекции, които трябва да направя. Трябва да премахна абсолютно всичките връзки, които съм си спестила. Подготвяйки текста по този начин, си мисля и какво да сложа. Добре, но аз всъщност тук в текста имам информация за миналото на Стара Загора. Вече сте видяли, че има и допълнителен албум с снимки, които са от Стара Загора или от нейното историческо минало. Ами една такава снимка смятам, че тук ще бъде на място. И отново Insert, Picture и вече отваря се по подразбиране същата папка. Избирам нещо, което е показателно за историята на Стара Загора. Отново е огромен файла. Огромно е изображението. Ще го намаля, така че то да се вмести. Има един начин да се справим с картини, които ни изглеждат много добре. И това е в Office 2007 имаме възможност на място в самия текст да обработим картината. След като е маркирана тя с бутон Crop, сме готови да изрежем всички тези части, които не ни вършат никаква работа, а само създават някакво впечатление, че тази картина е както трябва. Отмаркираме бутона и вече работим с изображението. Можем да го оформим така, че то да изглежда добре в кутийката, която сме му отредили. Готово. И така, попълвайте албума с всички тези снимки, които сте избрали, с текста, който сте събрали, като не забравяйте, хубаво е, разбира се, хубаво е да сложим надписи на тези картини, за да може да стане ясно за какво всъщност става дума. С десен бутон върху мишката, Insert Caption и от тук нататък да напишем, че това е, например, The Old Стара Загора. Къде да стои? Дали ще е над или отдолу? Избраната картина, разбира се, отдолу. И от тук нататък вече появява се надписа. По същия начин можем да го направим и с Insert Caption с предната картинка. Нова ще бъде нов надпис. Отново отдолу. Това е едно, което се появява, не е много удачно, затова предпочитам да го премахна. Така по този начин всъщност слагаме надписи на всички снимки, които сме положили. А също избираме и текста. Но какво става с таблицата? Таблицата, след като веднъж сме сложили всичко това, което имаме желание да сложим, като снимки, като текст, вече не ни е излишна, затова ще направим невидима нейната рамка. И така, след като маркираме, а маркираме точно там, като кликнем, където излиза кръстчето на Table Tools, отваряме бутонче Borders и избираме No Border.
И така, таблицата има, но тя е невидима. А нашия текст и картини са форматирани без да ни създават повече проблеми. Ето ви една хитрина, която може да се използва. Това е по този начин мъквате всички картини, всичкия текст, който разполагате.